Извинете, господине, мога да задам един бърз въпрос. Да, разбира се. Имали ли сте бизнес преди или сега? Ами в момента града такъв. Добре, страхотно. В коя сфера градите бизнеса си? В транспорт и логистика. Добре, от колко не сте в тази сфера всъщност? Бих казал, че от 95-та година съм в тази сфера, защото се родих с това нещо. Баща ми имаше транспортна фирма и оттам, така да се каже, израснах с транспорта. Живях в Виена, където завърших транспорт и логистичен мениджмънт и в един момент направих така наречения стартъп. Добре, коя е най-голямата трудност, която срещате в момента относно логистиката и транспорта? Липсата на достатъчно кадърни хора, които да им се работи. Добре, кой е най-големият риск, който сте поемали през вашия път в предприемачеството? Ами когато тръгнах да се занимавам абсолютно сам с изграждането на бизнеса, главно като инвестиционна гледна точка, защото аз тогава работех на едно место, инвестирах всичките си пари в самия стартъп и да, това беше може би най-големия риск. Добре, всъщност как преминахте през това? Трудно, много трудно и много бавно, за съжаление, но важното е да не се отказваш. Абсолютно добре. И последно, ако можете сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет бихте им дали? Ами точно това, което казах, всъщност да не се отказват, като си намерят своята идея, да я гонят до последно и в момента, в който наистина са направили всичко възможно и разберат, че не става повече нищо, да се откажат тогава, но да пробват следващия бизнес. В никакъв случай да не прекъсват предприемачеството, защото за да им се роди една идея, значи те мислят в тази насока. Добре, благодаря много за ценните Беше съвети ми от отделеното приятно. време.